Първо, вижте я, ментално. Визуализирате я, представете си я. Визуализирайки я ясно, не е нужно да е за дълго време. Достатъчно е за кратко, но е необходимо да я визуализирате ясно. Необходимо ви е цялостна, ясна картина. Визуализирането създава отпечатък, така че вижте я в най-подробни детайли. Второ, почувствайте я. Емоционално. Развълнувайте се. Вкарайте страст. Как щяхте да се чувствате, ако имахте това сега? Почувствайте го. Включете своята представа, всичките си емоции и сетива, така все едно вече я имате. Включете всичките си сетива, представете си как я помирисвате, докосвате, вкусвате. Трето, живейте я физически. Физическо действие направете го, за да установите опит. Осъществете действия, най-тясно наподобяващи действията, които виждате да правите във вашата визия. Съберете и използвайте какъвто и да е реквизит, наподобяващ този сценарий, и направете тренировката. Правейки това, знайте, че физическото действие тренира съзнанието на тялото. Всичко това става реално за вас сега. Много важно е да се отбележи, че това физическо действие не става причина директно желаната от вас реалност да се прояви. Вместо това, то създава по-прецизна вибрация във вас, правейки ви по-добра антена, за да го възприемете, когато станете повече в съответствие с тази вибрация. Желаната от вас реалност вече съществува, няма нужда да я създавате, само трябва да я възприемете. И трите фази са: да я видите, да я почувствате и да я живеете.